Ние сме Diamond BG. Ще ви снимаме 7-секундно предизвикателство. Аз ще го предизвикам нещо и той мен. И сега ще играем как ножица хартия, за да видим кой е пръв. Камък ножица хартия 1, 2, 3. Добре. Ти се ли пръв? Налей ми чаша с вода. Девет секунди. 1-0 за него. Айде. Сега ти. Предизвиквам те да ми донесеш домат от кухнята. Ето го. Добре. Успях? Да. Добре, значи сме 2-0. Предизвиквам те да излезеш водата. Готово! Добре, айде. Твоя точка. 1-2. 2-1. Така. Сега ти ме предизвиквай нещо. Предизвиквам те да събереш всички играчки в стаята. Добре. Така. Значи сме 3-1. Да, добре. Сега аз искам да си смениш дрехите. Ти сериозно ли? Добре, де. 4-1. Твоя точка. 4-1. Сега ти ме предизвикваш. Така. Предизвиквам те да ми донесеш ябълка. На 7 секунди. Така. Добре. Сега. Аз съм. Да. 5-1. Да. Добре. Искам да разхвърляш всички играчки от стаята. Не по мен, бе! Извинявай. Добре, айде, Готово. твоя точка. 2-5. Сега ти ме предизвикаш. Предизвиквам те да излезеш навън и да се върнеш. Десет секунди. Къти. 3-5. Така. Предизвиквам те да ми донесеш сапун. Какво този сапун? Не е нов. Моя точка е. 6 на 6 на 3. 6 на 3. Предизвиквам те да ми донесеш Европолията. Добре. Значи 6 на 3. Добре, благодаря, че ни гледахте, хора. Не забравяйте да се абонирате за канала и долу в коментарите напишете какво искате да е следващата ни идея.